тези удари по инфраструктурата, свързана с електричеството, защото Русия според тази декларация така атакува мирното население. Интересно, а украинските удари по атомната централа за Запорожката, което е реален тероризъм и то опасен за всички, това минава така като случайен инцидент или пак Русия е виновна. Надявам се тази декларация да не бъде подписана, защото това вече ще бъде в минус за Европейския съюз, защото, пак да кажа, Щатите и Русия ще се разберат. Но Европейския съюз губи от тази военна кампания и от активното си участие финансово, оръжейно, чрез обучаване на войници и какви ли не други дейности. Това ще съсипе Европа финансово и не само. Няма смисъл от тази декларация. Те по принцип декларацията на Европейския парламент са за сведения, но показват някакво отношение. Как си представяте това разбирателство, руско-американско разбирателство? Да, ето имаше много интересни срещи напоследък между високопоставени лица на двете държави, но как може да изглежда едно такова разбирателство? Това е неизбежно, ще се случи въпреки оскъдните контакти, които имат помежду си. Поред причини, защото това са двете най-мощни ядрени държави, свръхдържави, и от тук те ще решат какво ще се случи. Никой друг не би имал тази политическа тежест. Изключвам икономическата слабост на Русия спрямо щатите, те още не могат да се сравняват. Но като ядрени сили те са равнопоставени и от тук те ще решат проблема. За съжаление, Европейски съюз също е някакво голямо прокси. Украина е малкото прокси, Европейски съюз е голямото прокси. И то е идеологическото острие на демократите в САЩ, макар че нашите евроатлантиците по-американци от демократите се оказаха. Но това той губи. Санкциите, в крайна сметка, не удрят по Русия само, а повече и по нас. И няма ефект дори оръжието, което се изсипва в Украина. И тогава какво правим? Обявяваме Русия за терорист. И какъв е смисълът от това? Може би обаче има ефект от оръжието. Ето виждаме какво става на бойното поле. Последното най-голямо нещо беше, че Русия изостави Херсон. Сега, разбира се, може да има анализи за това, че от стратегическа гледна точка това е по-добрия вариант за тях, но от чисто имиджова, от чисто медийна, дори ако щете гледна точка, това е загуба. И в целия свят се насажда впечатлението, че ето Русия губи на бойното поле. Значи, ако изключим медийният образ, отстъплението от Херсон е факт. Но аз не съм сигурен дали са военни или политически причините. Да, важно е това, което става. Но по-скоро си мисля, че повече политическо решение, отколкото военно. А защо? Защото дори самия факт на отстъплението, украинците, когато една армия отстъпва, тя е уязвима. Те не посмяха да нападнат руснаците в този момент, когато те наистина са най-уязвими. А руснаците отдавна евакуираха хората, дори и паметниците си. Но те ги евакуират, за да ги върнат. Украинците смятат да се върнат там, тези, които са в Русия в момента, от юго-исток. Това не изключва и Херсон. Така че каква е истинската причина за Херсон, аз не мога да кажа, но все пак да изоставиш по-високия бряг на реката е особено решение, предвид обяснението, че ще може да се взриви съответно язовирната стена и да има наводнение, само че гравитацията никой не е отменял и левия брак също ще бъде наводнен. Така че това е не ми се струва убедителен аргумент, но е факт, че отстъпиха, но това, което се произнеси от генерал Суровикин, който е другата популярна личност от военната кампания, боен генерал с опит. Наред с... Той използва още самото си идване понятието нелеки решения. Херсон се оказва от тези нелеки решения. Той каза, че се готвят за контрнастъпление. И Украина в този момент, когато Русия беше почнала мобилизация и още не беше прехвърлила новите сили, не можа да се възползва. Херсон беше отстъпен, а не отвоюван. ВСУ, украинските сили, нямат сили дори за инициатива, за някаква голяма победа. При отстъпление това не е победа. В същото време не може да не направя впечатление, че само седмици след тези референдуми, които бяха организирани, след една наистина много важна реч, която Путин произнесе, където Херсон, заедно с другите части на
тази част на Украина бяха определени като изконно руски. В един момент и след заверенията Русия е дошла завинаги, имаме отстъпление. Това не може да не действа деморализиращо. Включително и на хората, които живеят там, които са помагали на руските сили и сега те вероятно се чувстват изоставени. Значи хората в Херсон имаха възможност да избират. Тоест Русия се погрижи за тези, които искат. Това е доброволен избор. Не може на сила да се прехвърлят. За съжаление, сега, вече с идването на украинците, те нямат нито ток, нито вода. И има доста сериозни филтрационни мерки. Така че ще видят разликата между руското и украинското управление. Тези, които са предпочели да останат. Но голяма част се спасиха, благодарение на руснаците. Но и те ще се върнат. Понеже се казахте за реакцията руската, аз я наблюдавах от Донбас, от ДНР и ЛНР, т.е. най-близко до фронта и в самия фронт на руснаци и украинци, тяхната реакция беше най-сдържана и далеч от тази ура патриотична истерия, която беше хиперактивна в Москва, да речем. Аз разбирам разочарованието, но войната включва и военните действия, включат и тактически отстъпления. Така че реакцията на тези, които са близо до войната и от 8 години воюват с украинците, беше по-сдържана и по, ми се струва, реалистична и далеч от всякакви деморализаторски униния и прочие неща, които се изговориха първите няколко дни в руското пространство. И това за мен ми се струва, че те разбират защо се е случило това поради неизбежност. Аз нямам отговор, но все пак си мисля, че политическото е над военното в случай. А възможно ли е да възникне силна съпротива в самото руско общество, този път не от тези, които по принцип не харесват Путин и управлението, либералите, а от силно националистически настроените среди, от хора, които смятат, че Русия губи, че има предатели, че в крайна сметка войната не се води така, както би трябвало да се води, за да се стигне до победен край. Може ли тези сили да надделеят по някакъв начин? Няма достатъчно сили. Защото, като видим пример с конкретна фигура, като Стрелков, Игор Стрелков. Той отиде на фронт. Именно, той отиде на фронта. Дълго време той нямаше право дори да посещава ДНР и ЛНР, още преди специалната военна операция. Когато тя започна, неговите постове бяха любимите сред украинските медии, защото бяха свръхкритични. Критични бяха към да. Но когато стана възможно той да отиде и да воюва, неговата позиция се промени. Точно като тази за донбаската реакция за Херсон, за която ви казах. Така че тези, които са в Москва и да ги наречем, не толкова националисти, колкото така имперски възторжени идеолози по-скоро, защото на думи е едно, на дело съвсем различно, те нямат силиците да обърнат общественото мнение. Руснаците имат опит с войните и сега си го припомнят постепенно. Вече в образованието се въвеждат промени. Това не е бърз процес. Русия не действа бързо, но тя няма да се откаже нито от Донбас, нито от демилитаризацията и денацификацията на Украина. Защото ето видим пример с какво каза от много висок ранг дипломат Сергей Рябков, заместникът на Лавров, един от заместниците. Той каза следното, понеже имаше пак спекулации, че ще преговарят, че Путин ги е предал и така нататък. Той каза буквално следното по повод, че не може да има диалог и преговори, защото ние имаме радикално противоположни позиции. Това означава, че Русия не просто няма да спре, а сега зимата ще последва вече военна реакция чрез контрнастъпление, защото битката ще се реши в Донбас, където са тези укреп райони в последните 8 години, които са били конструирани и то от западни инженери, не от украински. Нататък вече няма кой да воюва. И това е въпрос на време, но хубаво да се вслушваме в Сергей Рябков, защото той пръв каза, напомни, че руската позиция, ако не се спази НАТО да се оттегли от границата до 97-ма година, говорим за оттегляне да не се допускат ракети с ядрени глави, Русия ще отговори военно-технически. Ние тогава
не обърнахме внимание. Да, това беше. После разбрахме какво година, означава да. Военно-технически отговор. Така че границата 97 за НАТО остава в сила. И тя ще бъде спазена. Това е основната цел също на тази военна операция. Въпросът е дали обаче това може да бъде постигнато. Възможно ли е тази война да продължи неизвестно колко дълго, с години? Не мисля. Не мисля. Нямат... Украина няма потенциал да я води толкова време. Дори и с цялата помощ. Но оръжие може да и се доставя безкрайно. Но както виждате, то не стига. Затова беше то отчаян... тази отчаяна провокация с ракетите в Полша на Киев. Те искат вече реално военно участие чрез хора, жива сила. Не им стига оръжието. И то не е достатъчно, като се унищожи електро и всякаква инфраструктура. С какво ще поддържате всичко? Как ще вървят военните композиции, дори по влаковете, като няма ток? Какво ще стане с населението? Което като няма пропаганда, както казват сега руснаците, ще има време за размисъл. Не, като няма ток. Може да се замисли защо това се случва. И първите звънчета са в Одеса, ама те няма да са последните. Да не говорим за жертвите, за които там не се броят, но това е част от народа, а не от киевския елит. Това между другото сега и одеситите казаха, защо някои чиновници имат ток, техните къщи са осветени, а нашите не. Тоест това вече се вижда. Много е примитивно на пръв поглед, но няма време дълго да устои. Това ми беше мисълта и отказът на НАТО да се включи е много вече симптоматичен през щатите. А какво ще се случи според вас, професор Григорова, с един процес, който върви от началото на войната? Имам предвид процеси в Европейския съюз и в някои други държави, който така може да бъде наречен демонизирането на всичко руско. Тоест, вече не става дума за Путин, не става дума за Кремъл, става дума, че всичко руско трябва да бъде атакувано, критикувано, да бъде слагано под общ знаменател, който се виждаше включително с отмяна на концерти, с канцелиране на световни изпълнители и диригенти. Това ще продължи ли или можем все пак да очакваме някаква нормализация? Това е патологична русофобия. Вие го сравнихме с антисемитизма съвсем... Много прилича. Основателно. Не, то е същата форма. Същата форма на заклеймяване. С тази малка разлика, че не може да се случи това с Русия, което се случи с евреите. А просто категориите са различни. Помощ като държава. И това е твърде жалко за съвременна Европа, но унищожаването на паметниците, дори и на Пушкин, между другото, Булгаков беше махнат от болницата, в която е работил като лекар. Mm-hmm. Дори и това. Това е варваризация. Но пак да се върна към доматеното пюре, което изливат върху картини на класически автори. Това е странна и тъжна деградация, част от която и тази безумна русофобия, но тя не може да послужи за дълго време, защото няма как да консолидира европейците тази враг. Той е твърде измислен идеологически. Да погледнем и към България все пак, където също има големи проповедници на русофобията, разбира се. Как се отразява това? Вашия поглед, вие преподавате и на студенти в университета, срещате си с доста по-млади хора. Вирее ли тя? По-силна ли е сега, отколкото, да кажем, в края на миналата година? Не, при младите аз не наблюдавам. Нито преди години, нито сега. И няма някаква разлика. Мисля, че това е както пак да цитирам, има украинци, опълченци от ДНР, които казаха, че това е войната на 40-50 годишните. Също и голяма част от доброволците руските са на тази възраст. И при нас, съответно в България, най-ярките русофоби са бивши така, преподаватели по научен комунизъм и не само, които сега звучат по така модерно, като политически науки. Съюз. Това също. Това също. Това е така задължителен елемент. Не мисля, че в България това е трайно явление. То е просто...